It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Пилзнер Урквел. През 1842 година в пивоварна Пилзненски Праздрой в Пилзен пивоварът Йозеф Грол представя на света първият златен лагер Пилзнер и променя бирата завинаги. Неговото изобретение скоро се превръща в най-популярният стил бира на планетата. Пилзен Урквел се произвежда в една и съща пивоварна, използвайки една и съща рецепта повече от 175 години. Днес тя още се прави по традиционни методи, като тройна декокция и отлежаване в дървени бъчви за лагеруване. Във всяка глътка Пилзнер Урквел ще забележите освежаваща свежест от естествена карбонизация, след това финни карамелени тонове и чист финал с приятна хмелова горчивина.